Здравейте всички, тази ме са Лекс и това е вторият матч геймплей от демото. Той ще бъде на Тотнъм срещу Милан. Сега първо ще си оправя състава тук. Така, Карадвел, Демси няма да играе. Искам да изпробвам Таунсенд. Но най-вероятно и Шадли. Ще я изпробвам, така че ще си ги оставя двамата на... не мисля просто, че ми трябва толкова много. Лавбек, Дани Роуз. Тъмходостон го няма вече. Така, мисля, че така е добре резервна скамейка. Гледан и Таунсенд, искам да изпробвам Анрос Таунсенд, тъй като чух така хубави неща за него. Че е бил доста хубав така на демото за игра. Тук някакви това правя. И не успях да оцеля. Може би Колкър не е най-добрият изпълнител, но... Колкър не е, Уолкър. Добре, сета. Отказвам се. Да се занимавам. Между другото, тъй като вече доста така... мачове направих на демото и... мисля, че... Бел показва, че може би най-вероятно ще бъде един от най-добрите играчи на FIFA-та. Естествено, тази година, поне според мен, както всяка година казвам, няма да е толкова... Чай да видя малко, че ми се струва, че прекалено силно е аудиото. Не, всъщност си намаля малко. И така да си продължа темата. Мисля, че тази година толкова... то все пак в Ultimate Team си ги има тези бокуци, които ще използват само пейс, но аз лично тази година ще се опитам да... Мисля, че силата, самия стренг тази година ще играе доста по-голяма роля. Макар, че бързината естествено винаги ще си бъде ключов фактор във футбола. Но просто този път, тази година, за да започнеш хубава атака, според мен ще трябва да си започнеш отзад, да си направиш пасовете, да изнесеш топката. Било то примерно през средата или през крилата, но ще трябва с пасове да изнесеш, няма да стане това да натискаш само двойните пасове и да очакваш всичко да се случи. Макар че естествено, с принципи да и естествено пейса като главно винаги са си били винаги са си били нещо, което е много важно, но се надявам тази година също така да е както си, то се и вижда, то се личи, че е наблегнато повече на малко повече е наблегнато на сега Дани Роуз, пас към Дембеле, но не успя да нанесе. Не мисля, че това беше Таунсенд всъщност. Не успя да нанесе хубав удар Андрос Таунсенд. Сега. Тосън. Дани Роуз, който ще успее ли да си върне топката Дани Роуз? Не, за малко. Но мисля, че ще трябва хубаво да се разиграе топката, което е хубаво. И ще трябва повече да се трудим, за да направим атака. Няма да става с това кюскане напред и да очакваш да стане нещо. И мисля, че нападателите, които имат така доста стренгт тази година, ще преуспеят. Сега Андрос Таунсен ще получи възможност да направи нещо хубаво. Исках да направя удар още първия път, ама не се получи. Сега Долсън да си вземе първа топка. Дембеле. Олиньо. Пас към Бейл. Не се получи това, което исках. Но... и мисля, че
Генерално тази година играта ще бъде доста по-интересна. Сега, докато в началото свикнеш, мисля, че 13-ката и 12-ката нямаха чак толкова много разлика, но все пак те са различни фифи, но като цяло, поне по мое мнение, тази игра ще е много по-добра от миналата. И се личи, между другото, някои от вас ми писаха много хубав гол, съм вкарал с това с този, с Левандовски. Наистина беше хубав гол, красив беше. Паулиньо сега, изчаквам да се включи. Тук сега, о, Ленан! Какво хубаво отиграване можеше да се получи, но... Не мисля, че... О, Досън, какъв хубав шпагат! Ще да поема тук с Бейл и може би да направя удар. Но, добро първо по време, интересно. Определено обаче, такива футболисти по крилата, каквито са Ленан и Таунсенд, ще бъдат много полезни. Аз лично мислех, че Таунсенд, исках по-точно Таунсенд от тази година да бъде златен, за да мога да си го взема, но за жалост мисля, че той пак ще е сребърен, което значи, че ще е много скъп, но така е понякога. Адебайор тук не успя да нанесе удар. Виждате, ето за това ви говоря, че... когато сте с... тук Адебайор за малко, мисля, че се контузи някой. Таунсенд няма да мога да стигне и да направя смяната, който се е контузил. Много е яко менюто, просто много, много ме кефи менюто. Значи Лена ще изкарам, Шадли ще вкарам, както и ще изпробваме Сандро. Не, всъщност... как да го направим? Сигурцун и Бейл, така. Таунсенд също ще напусне. Малко да направим смяна, да пробваме друг вид на игра. Ще се опитваме през средата на терена да пробиваме с ударите, като Гуфи Сигурцун има доста хубав удар. Номерата не са оправени, но нека толкова може. И Солдадо, но все пак доколкото знам, е самата версия на демото е от преди 3 месеца, просто сега е качена, така че ще е хубаво. Фал, тук можеше да свири, но няма да свири естествено. Сега търся хубаво откриване, но не се получава. Охо, сега Гарет Бейл. Бате е доста по-бърз от много футболисти. Успява да се справи с него. Сега Дембеле. О, ето, за това ви говорих. Ето, виждате, това е един уборство, колко беше реалистично. Много по-добре, отколкото при миналата година. Всъщност на миналата FIFA. Тук най-вероятно щеше да си спечели Балотели топката, защото Балотели на миналата FIFA беше OP. Така че... Вярвам, че наистина така има промени и че те са в добра насока най-вече. Муса Дембеле, искам да направя удар с Муса Дембеле, но не се получава. О, тук мислех, че ще трябва да правя шпагат. Така минутка е да размина Шадли и Бейл, за да мога да правя удари. Както по принцип, той Шадли по принцип си играе на левия бек, така че... да, Еманолсън влезнал в игра за Милан. Тук ще е хубаво сега Гюфи Сигурцун, хубаво откриване на Сигурцун. Но, добре, хубав пас, много хубави пасове са между другото тези извеждащите. Са много хубави, мен много ми харесват. Общо взето съм доволен тази година, мисля, че добре са се справили. Сега Уокър към Бейл, който към Шадли. Шадли, какво ще направи сега Шадли? Не се получи това, което исках. Вертонген. О, каква грешка на Вертонген. Ще оползотворят ли Милан това с
Това е... Сега... Гарет Бейл. Хубаво ще е Гарет Бейл да тръгне, за да мога да получи топката. Тъч. В моя полза. Сега Адебайор. Хубав шпагат, но не успях да му отнема топката и така свършва добро 1-0 с гола на Гарет Бейл в четвъртата минута, който по най-така случайния начин си влезе на гола. Но интересен матч се получи, доволен съм и супер.